Допълнителна секунда ще се добави към световния часовник в последната нощ на юни. Целта да се компенсира забавеното въртене на Земята. Какво можеш да свършиш за една секунда? Наре Хамдан търси отговора. За една секунда в света се изпращат близо 2 милиона и половина мейла. За една секунда се раждат средно 4 бебета. Една секунда понякога е крачката към нов рекорд. Една секунда може да промени всичко. Зависи от къде се използва. Може да е много, може да е малко. Но има процеси, има такива, които времето си е много важно. Там не само секунда, част от секундата. Доколко е значима секундата, за всеки е различно. Но всички ние ще получим една бонус. Точно на 30 юни в 23 часа 59 минути и 59 секунди. Корекцията в показанията на атомните часовници се прави периодично от 36 години насам, заради увеличаващото се разминаване с астрономическото време. До сега са добавени 35 секунди, сега ще се добави вече 36-та. Тъй като Земята има претърпява съответни магнитни явления и различни забавяния от въртенето около оста си, тя изостава периодично и на 2-3 години или на 5 се налага корекция на това точно време. При добавянето на една секунда преди 3 години е имало срив на много интернет сайтове. Тя може да предизвика проблем за компютрите, тъй като всяка секунда е уникално число, което не може да се повтаря. Затова от службата за точно време към САЩ съветват просто да се изключат компютрите в нощта на 30 юни и да се включат след 5 минути. Допълнителната секунда ще се добави и ето тук в националния талон за време и честота у нас. Ако допълнителната секунда бъде премахната, грешката в земното време ще бъде 3 минути през 2100-ната година и 30 минути през 2700-ната. За новините на Нова, Надия Хамдан.